Скъпи българи, скъпи патриоти, днес се навършват 4 седмици, 28 дни от началото на моя сабатон. Имаме 10 055 съба. Ще ви разкажа интересна история, ако сте част от YouTube комьюнитито и не знаете какво правим на стрим. В YouTube хората ме псуват долу в коментарите под клипа за това, че съм казал, че полицаите не са лоши хора. В Twitch комьюнитито се събира в таен Discord сервер, за да нанесе смъртоносен удар на целта, която бяхме поставили от 10 000 съба. Чайте, иска да ви пусна чата, да гледате как спамат. Скъпи зрители в YouTube, искам да ви кажа, че YouTube е различно място от Twitch. Ако харесвате нещата, които говоря, видеята, които гледате с мен, не казвам права, защото си е монтажист, айде Яни Саунда, елате да гледате стрима. Стримвам от 28 дни без да спра. Абсолютни рекорди за България, за Балканския полуостров, за Източна Европа. Уродска работа. Знаете ли какви неща изпускате на стрим? Изпускате исторически моменти. Изпускате толкова невъобразимо забавление. В смисъл, това нещо, което в момента се случва. Го няма никъде. Това го няма никъде, чат. Елате в Twitch. Елате да видите какво се случва на този сабатон. Ебало си е майката.